От 12 до 18 септември любителите на волейбол ще станат свидетели на оспорвани и атрактивни мачове в зала Арена Монбат в Русе. Тази теза изразиха треньорите на отборите от група Б на Световното първенство по волейбол, на срещите от която Русе е домакин. Те дадоха висока оценка на залата, която според тях отговаря на всички изисквания за мачове от такова ниво. Силите на отборите в групата са изравнени, а това е предпоставка за оспорвани мачове. Категорични бяха наставниците. Всички те са с амбиции да се класират за следващата фаза на надпреварата. Групата в Русе е много тежка. Ще направим всичко възможно да реализираме победи и да продължим напред. Резултати от първата фаза са изключително важни за следващия етап и за попадане в финалната шестица в Италия. Затова ще бъдем подготвени и концентрирани за максимален брой победи. Тук в Русе потокът е изключително труден, с много класни съперници. Предстоят тежки битки. Ние играем мач за мач и естествено преследваме победи и продължаване напред в шампионата. Залата в Русе е много хубава и предразполага всички да дадат най-доброто от себе си, за да се получи волейбол от високо ниво. Много сме развълнувани, защото Холандия е за първи път на световно първенство от 16 години насам. Ще се постараем да се представим по най-добрия начин, за да се класираме във втората фаза на шампионата, което е и нашата цел. На световното участват 24 отбора, така че няма лесни мачове, като на игрището всеки ще покаже на какво е способен. Останалите треньори също заявиха, че разполагат с опитни играчи и ще се опитат да се противопоставят на фаворитите в групата. От 14 часа първи на терена утре ще излязат отборите на Франция и Китай. От 17 часа е мачът между Холандия и Канада, а от 20:30 часа между олимпийския шампион Бразилия и Египет. Вицепрезидентът на Българската федерация по волейбол Любо Ганев и кметът на Русе Пламен Стоилов ще открият официално от 19 часа форума в града. По-рано от 12 часа в зала Арена Монбат ще бъде представена книгата «Фотоалбум», посветена на славния русенски волейболист, дело на Владимир Памуков, Тодор Шабански и Бончо Кандонов.